едно от най-хубавите места е парка на Синая, който естествено е много стар. Партито на него с него ще дравана. И хотел Карайман, Карайман хотел, който някога е бил почивна станция, в смисъл. Тук ви до стария стил на сградата. Естествено, че тук е Синая, да не кажем пример, като се вършат в България. Започнала като център с санаториумите или много години, в началото на века. И последствие се развива и стана вече място пълно с много хотели, място, което обичат и много идват.